Ако ние допуснем съдебната система да бъде завладяна изцяло, както е завладяна прокуратурата, ние сме до там. Диктатурата ще бъде реалност в България. Тоест, бих казал, в момента сме на една крачка. Една крачка ни дали. Дума на седмицата. Сива Дойчинова. Добре дошли в Дума на седмицата, епизод 1. Един подкаст, за който мечтая от много време. И мечтая не за друго, защото като човек на думите, просто боравя с тях като журналист от много години, ме боли, когато те се обезмислят. Когато говоренето стане празно, когато хората спрат да държат на своята дума, когато започват да се обръщат в себе си и в крайна сметка престават да бъдат хората, които сме свикнали да виждаме или на които вярваме. И няма да крия, това дойде отгоре. Дойде от политическото говорене, дойде от така нареченото лидерство, дойде от хората, които би трябвало да ни водят на някъде. А те просто ни управляват при това лошо. И тъй като в Дума на седмицата ми се иска да направим нещо много предизвикателно, дори за нас, авторите на това предаване на този подкаст, да устойностим всяка една седмица с една дума. Даже не знам как ще ни се случи, защото тревогата на един е триумф за друг и обратното. Именно за това в този подкаст важни са не толкова събитията, ние живеем в тях, колкото моите събеседници. Те ще трябва да устойностяват, да окачествяват, да оставят белезите на времето в една дума. Дали ще се справим, ще решите вие. Аз първо искам да благодаря на Дневник за това, че партнира в този подкаст. В крайна сметка дневниците са това място, в което ние от малки сме писали думички. Думичките на нашия ден, думичките на нашите сърца и разум и сме ги оставили в тези дати. Искам да благодаря на Дамян Дамянов, художник, илюстратор, автор на проекта Под езика, който пък се съгласи да илюстрира тази дума. Дали ще се справи, не знам, но тук всички сме пред стъклото на вечното, пред това да го щупим или пък да напишем нещо хубаво, когато то се е изпотило. Не знам. Аз съм Сива Дойчинова и казвам добре дошъл на първия ми събеседник Радослав Бимбалов. Здравей, Радо! Много се радвам, че съм дано да съм ти, както се казва, на късмет. Ще трябва. Ще бъда първи гост на това тази прекрасна твоя инициатива и на Дневник, така че стискам ви палци. Ами стискай си палци, защото ти ще оставиш първи думата, навън вали, трещи и някой тук от прекрасния екип каза, ще ви върви по вода. И аз казвам, и ще трябва да трещим, пък и да просветва. Нека да кажем, че Радослав Бимбалов е рекламист, човек на думите, автор на няколко книги. Първият сборник Разкази Млък, може би това не беше първата ти книга, но първата, с която отново се заяви и която имах честа да модериран в един такъв също един бунтовен летен ден, в който отново имаше протест, а ти ни беше събрал. След това излезе Екстазис. Това ли е правилното ударение? Екстазис. Една книга, която ужасно харесвам. В нея има много черен хумор, аз безкрайно много се забавлявам. И ти подобие мое, което ще оставиш тук в нашата библиотека, която така завърши с един бърз шоков удар. Такъв беше финал. Аз тогава дори ти писах. Мисля, че това е една диагноза на нашето време, която е много разбиваща. Книга, заради която беше влязъл много навътре в себе си. Но когато говорихме за Млък, ти каза нещо, което много ме впечатли. Че ставаш в 5 сутрин, тогава си ставал, не знам дали още го правиш, и до 6 часа пишеш, за да ваеш думички. Още ли е толкова важно отношение тук към думите за теб? Знаеш, думите са най-крехките остриета, които имаме. Те много лесно се чупят, но все пак са остриета, защото стигат дълбоко. И трябва да сме внимателни с тях. Ти не случайно започна своето въведение с това, колко се промени нашето отношение към думите. И до някъде ние обвиняваме за това, разбира се, тези, които лидират обществото ни. Но, ако трябва да съм откровен, всеки един от нас е отговорен за лошото отношение към думите. Всеки един от нас ги неглижира или подценява техния смисъл, или ги забравя, или ги използва все по-рядко. И огромна роля имат и медиите,
които използват един все по-ограничен, все по-ограничаващ набор от думи. И е тъжно, когато видиш световните лидери, особено в лицето, примерно, на кралят на света Доналд Тръмп, който използва 100 думи. Толкова са. Аз си поиграх да ги броя един ден, те не са повече от 100 наистина. Това е един набор, много малък набор от думи. Това е негови интелект. Той не е виновен за това, че е толкова образован. Ние сме виновни, че избираме такива хора и ги поставяме на пиедестал и ги следваме, и това е моделът на подражание в България същото. Но това работи, Радо. Той има 2 думи, които от 100, за които ти си броил, прекрасно и ужасно, които почти всичко е прекрасно или ужасно. И закон, и всичко е Make America Great Again е твърде силно. То работи. Ние сме велики. С него започва златния век на културата. Нали, това е толкова страшно. Нали, златния век започва сега. Това е изтрещял популизъм, който обаче очевидно работи, защото лесните и силни, за сметка на това малко думи, се запомнят лесно и се репродуцират веднага. Работи в една осакатена среда, каквато всъщност имаме навсякъде в модерните общества. Почти навсякъде. За щастие има добри изключения. Почти навсякъде една ощетена среда. Среда, в която простащината е по-организираната престъпност. Там, където е възможно тя да бъде налагана и да бъде възпроизвеждана. И пак казвам, тук ролята на медиите и на говорещите глави по телевизората, включително и нашите две, е много голяма. Ние задаваме тон. Ако този тон е тонът на 100 думи, до там сме наистина. Рамките, в които разсъждаваме, понякога са наистина горе и долу, ние и вие. Ти печелиш, т.е. аз печеля, ако ти губиш. Имах наивността да вярвам преди време, защото, правейки Будител на годината, си мислех, че сме навлезли в един ренесанс, в който всички печелим заедно, защото нито природните катаклизми ще ни чакат, нито войните ще ни галят. Сякаш света се върна назад. Тук един друг голям творец на думите, Георги Господинов, сякаш ни предупреди с времеубежище, че една война отново ще започне, тя започна. Но тъй като ти имаш нелеката задача да дадеш дума на седмицата, но тя ще бъде последната на юли и първата на август, а пък юли ни върна на площадите и когато те поканих, всъщност изобщо не знаех, че ти ще зададеш рамката на говоренето, площадното, което ни върна в